Пропадна участък по улица Воден в Русе. Мястото се намира срещу вход В на блок Ана Вентура. По думите на шофьорите, пропадането е поне от месец. За да избегнат автомобилите им да попаднат в дълбоката неравност, шофьорите или я заобикалят или минават така, че да остане между гумите. Тези, които не знаят за пропадането обаче, често го виждат в последния момент, когато е трудно да го избегнат. Според тях така могат да щупят елементи от ходовата част на автомобила и се създават предпоставки за инциденти, още повече, че улицата е двупосочна и в непосредствена близост до училище Възраждане. Опасно е, разбира се, че е опасно. Опасно е, като нищо може да стане проблем. Я джанта да огъниш, я носач да щупиш. Не се вижда в последния момент. И как го избегнахте? Накосам. Накосам го избегнах в последния момент. Беше на свечеряване вече. Много трудно се вижда, особено когато почне да се стъмнява. За съжаление, не е само тая дупка в града. Има и други. Как се минало тук? По средата. Прекрачвате? Да. Или през вас. Еми, не е толкова за мен, защото го знам. За хора, които не го знаят, може и да е опасно. Хората се опасяват, че попадането в участъка може да продължи и да се отвори голяма дупка. Затова се надяват да бъде оправено възможно най-скоро, преди да е станал някой инцидент.